Всеки път трябва да води към храма, казва игуменът на манастира епископ Яротей. Преди 2 години със средства от Сливенската митрополия и община Поморие беше направен основен ремонт на църквата, троена през 1856 година. Оглед установи, че градите са напълно прогнили, а стените пропаднали. Сега игуменът иска да изографиса църквата и да ремонтира иконостаса. Виждате в какво състояние има нужда от обновление и специално сме изнесли паленето на свещи и молитвата навън, за да не се опалва, да не се обгаря храма, за да може да бъде изографисан. Игумена е направил нещо добро. Ние като община Поморие ще се включим в тази кампания, ще дарим средства, но и аз като кмет призовавам моите съграждани да откликнат на молбата на игумена. Заради чудотворната икона на Свети Георги, намерена и съхранена в манастира, и аязмото с лековита вода, всяка година на храмовия празник тук се стичат хиляди миряни. Днес да се помолят за мир са и двете сестри от Украина, спасили се от войната в България. Молились о мире. Помолихме се за мир. Нека Свети Георги Победоносец донесе мир на нашата родна земя, на нашата Украина. В Киев има такава църква, Свети Георги, на гарата е. И ние много почитаме този светец. Той ни помага. Легендата разказва, че първият игумен на манастира е турчина Селим Бей, който приема християнството, след като пил от бликналата вода в чифлика и се излекувал от неизлечима болест. Това е свято място, водата е лечебна, измиват се очичките, ръчичките за здраве, за късмет. За новините ОНЕР, Стиляна Георгиева.